хора, аз съм Крис и днес ще играем Brawl Stars. Приготвил съм ви огромен анбоксинг. Дано се падне. Виж. 3 бигбокса, един мега. Така че започваме с бигбоксовете. От бигбоксовете няма да се падне нищо. Ако не сте падне отново нищо, като са абонирали, сте ми взели късмета. Това го казват другите. Стискайте силни палци, лайквайте. Гаджетче. Новия гаджет какъв е? Първият ми легендарен браулер. Първият ми легендарен браулер. Пак мислям. Благодаря ви много, бе. Вие стискате палци. Желая се и на вас да ви се падне, ако го нямате. Thank you so much. Майко мила. Сега си апгрейднем код. 109 пауър. Пълно мисленчето. Първият ми легендарен браулер. Първия. Ако ви е харесал падането на Леон, не забравяйте да оставите по един лайк и да се абонирате с канала ми. Чао хора и желая и на вас да ви се падне този як герой.